На това място на пътя чакам автобус, за да се прибера в града за уикенда. Автобусът изглежда така. И спира, само ако в него има място за половин пътник в повече. Обикновено чакам 2-3 часа. Но малко преди Великден бих всички рекорди. Висях на пътя 7 часа и половина. Истинско щастие, че имах нещо, с което да запълня част от времето. Приятен ден!